знаете хора, днес ще правим. Не искаме, утре ще оправим той и той и той към телефона. И той, ето го, той. Той ще го мушнем телефона и ще снимаме клип с него. Ето това. С мишчицата. От Free Fire. За слушалки и за микрофон също така. Това много скоро ще играем на него. И я чакайте. О. Сега. Нека да видим хора. Нека да видим. Манка му, това е нещо огромно. Знам, моментът не е подходящ. Какво ще кажеш? Ще се омъжа за Лари. Но защо? Той ме обича. Не колкото мен. Има собствена къща. Аз те обичам. Съжалявам, Алан. Тази, която скоро ще се направи лично моя. И той с клавиатурата и мишката. Само да забележите, че този скрол е оранжев. Ето така трябва да е. Оп. Така. Това ако стигнем 100 лайка или 100 абонирания, утре